Тръгвам аз. То не е нужно да се призва. Боби, окей ли тази теничка? А това правите вие всъщност? Това е смисъл за някаква кампания. Я съм бихала се дека повече. Там дойде едно момче. Само един балон да. Аз поне имам дошли. Веднага ти даваме 2 купа, заповядай. Това да сутам чанти. Това наше? Luego les explico. Състезанието по колелета ли? Парка? Фигулистите? Те снимат. Тайно ли ги снимат? Явно. Thank you.
дошли в събота. Казвам се Симеон Колев, работя в БГ Радио. Първо искам да споделя, че е много готино да се разминаваш и да слушаш класическа музика в парка. Още по-хубаво, че присъстваме на едно жизнеутвърждаващо събитие. Човек обикновено не може да вкара в едно изречение някакъв вид заболяване и жизнеутвърждаващо събитие, но ние можем. И точно сега искам да споделя с вас, че има много причини да бъда щастлив. Много. И точно в този ден 100 000 поименни причини да бъда щастлив. Това е и мотото на днешното събитие, организирано от Асоциацията на пациентите с ревматоиден артрит и Организацията на пациентите с ревматологични заболявания в България, които защитават интересите на над 100 000 българи, които са пострадали в различна степен и страдат от такива заболявания. Искам да ви разкажа нещо лично. Преди по-миналата година ме оперираха от менискус. Нищо работа, във военна болница, доктора ми Тони Коляното, това е реално съществуваща личност, Тони Коляното, човек, който оперира колена. Всичко беше наред и тогава си дадох сметка как за 2-3 дни след операцията, когато малко трябва да се пощадиш и така нататък, и после там един месец малко пак да се щадиш, в смисъл не можеш да правиш всичко, което обикновено можеш, си дадох сметка как адски много ми трябва това коляно, което всичко си работя с него, но не мога да го натоварвам на 100%. Направо се побърках и ставаше въпрос за някакви броени дни. Давам си сметка как ние адски много подценяваме физическото си здравословно състояние, а това са хора, които живеят с такива болести непрекъснато, нон-стоп, стават и лягат с това. И вчера му звъна на Тони Коляното и викам така и така, викам утре съм ангажиран за едно събитие и понеже имам посредствена връзка с такъв вид проблем, искам да се представя, просто съжалявам тия хора. И той ме прекъсна и вика, знаеш какво, ако им кажеш, че ги съжаляваш, аз ще дойда, за да видя как те ще реагират на твоето съжаление, защото ще трябва да ти търся лицево-челюстен хирург. И справо. Така че това е последното, което трябва да направим. Моля ви, бъдете спокойни, не искаме SMS-и, не искаме дарение, не искаме нищо. Единственото, което държим е да попълните една петиция, която ще позволи на тези хора да продължим борбата, здравната каса да поема държавата, да поема 100% от тяхното лечение, защото това е един от много ключовите моменти, които трябва да се направят. И сега не е малко, 75% поема държавата. Супер, добре, не е малко изобщо. Ама ако става въпрос за заболяване, което е да ги купиш едни лекарства, да се излекуваш и чао. Но това е дългосрочен процес, който не е чао. Трябва да са 100%. Навсякъде в Европа са 100%. Това иска да ви кажа. Другото, което искам да ви кажа е, че нещата, които ни правят щастливи, са супер малко. Супер малко. Не дейте да си мислите, че шестица от тото ще ви направи щастливи или последния модел BMW. Между другото има един приятел Виктор, който работи в BMW и който има такова заболяване. Той отдавна избяга и с него си говорихме. Избяга в смисъл, че отиде да бачка там, иначе се връща човека. И той си се чувства един пълноценен гражданин, който плаща данъци, а неговите данъци са много високи, защото и доходите са много високи и живее като част от обществото. Изобщо не е в тежест, развива се, има си деца. Като стана въпрос за децата, това са заболявания, които са характерни, които се отнасят и за най-малките деца. Не дейте да ги подценявате. Ходете на лекар, преглеждайте се, защото има смисъл точно това. Когато го хванеш на време, човек не знае какъв демон спи в себе си. И затова, като сте здрави и живи и може да пробягате 100 метра, не дайте да си мислите, че всичко ви е наред. Просто ходете на лекар, особено ако някой от вашето семейство има такава обремененост. И така, да не говорим много, че още 40 минути и приключвам. Сега. Спокойно. Искам да покана тук за малко по-професионално и малко по-задълбочено и интересно експозе, именно човек, който е ангажиран с това, именно Боряна Ботева от Организацията на пациентите с ревматологични заболявания. Здравейте! Симо ми обеща да ми помага да не се притеснявам, аз така леко се притеснявам. Благодаря ти, много мило. Това, което искам да кажа е, че когато стартирахме всичко с група хора като мен през
2009 година. Не съм си представяла, че ще говоря пред толкова хора и че толкова много хора ще ни подкрепят, за което много ви благодаря, за всички, които ни подкрепиха и тези, които ще ни подкрепят. Виждам тук много млади хора, което ме кара да се чувствам щастлива, защото наистина една от целите на нашата организация е да разпространяваме информацията за тези заболявания, така че хората да си обръщат внимание на време, а в същото време и да се борим за правата на хората, които представляваме, защото, както чухте Симо, държавата не прави много за нас. Ако се питате дали страдам от някакво заболяване, да, аз имам болест на Бехтерев. В момента не ми лечи, тъй като съм на определена терапия. И ми се иска и други хора да имат такъв шанс, какъвто имам и аз, защото наистина ние можем да бъдем пълноценни, ако имаме подходящото лечение, рехабилитация. Повечето от нашите искания са написани в петицията, която се надявам да подкрепите, така че може да се запознаете с нея. И наистина ви благодаря, че в този ден сте тук и ви пожелавам да се забавлявате и да бъдете здрави, най-вече. И така, всичко, което искаме да ви кажем е едно: здравейте, ние съществуваме, част от вас сме, плащаме данъци, развиваме се, живеем, учим. Някои от нас, разбира се, не сколасват да се изучат, но републиката има нужда и от сервитьорки. Всичко, което трябва да знаете, е, че хората, които имат такива заболявания, са едно към едно хора като нас. И всичко, от което имат нужда, е просто да бъдат добре приети, както всичко е, както правим и до сега. Искам да обърна внимание и да покана тук Роза, още един човек, който може да ни каже повече, а именно Роза Чеглайска. Тя е от Асоциацията на пациентите с ревматоиден артрит. Нека да дойде и тя при Роза. Или? Здравейте, мили приятели! Благодаря ви, че в този хубав ден сте тук. Вижте колко слънце ни облива и колко е хубаво времето. Нека да забравим за болката и страданието. Нека го надвиеме. Аз имам това заболяване от 30 години. Времето сложи отпечатък върху мене, но не и върху духа ми. Сега съм по-силна от всякога. Това е благодарение на щастието, което имам да се лекувам с терапията, която ни предоставя Здравната каса. Но това не е достатъчно. Аз искам дебат с нея. Аз искам лечението ми да бъде сигурно, да живея в спокойна обстановка и да не се притеснявам постоянно, защото това влияе на заболяването, на мене и на всички. Затова не се предавайте на болката, не се предавайте на страданието. Бъдете жизнени, надбийте болката и живейте. Живота е толкова хубав, че не бива да го пренебрегваме. Нека да се веселиме и нека да играеме, така както и аз го правя, въпреки заболяването. Бъдете живи и здрави и нека да се веселиме целия ден в това хубаво време. Благодаря на всички! И така, както Ал Пачино беше казал в Усещане за жена, няма нищо по-лошо от ампутираната душа. Може да имаш проблем, може да ти липсва крака, защото той нали беше военен по фронтовете, е бил виждал такива неща, но няма нищо по-лошо от ампутираната душа, затова никога не го допускайте. Сега, ако се чудите тези цветя, защо са тук, защо са тези натюрмортчета, които импровизираме, много просто, един от най-известните натюрмористи, Господи Боже, как ще кажа. Значи Роден, всички сте чули за Роден, нали така? Добре. Огюст Роден е един от хората, които са страдали от подобно заболяване. Точно заради това сме подредили тези композиции, които са свързани които са тук експозирани. Ренуар е човек, който е оставил много, толкова колкото много от нас през целия си живот няма да стигнат и 2-3% от него.
И ето човек, който също е страдал от подобно заболяване. През целия ден ще имате възможност да участвате в подобен workshop, може да си направите собствен натюрморт, да се вдъхновявате от всичко, което виждате тук. Това е сервизната информация, с която искам да завърша, защото нашето парти тук продължава. Петицията е там, тя е от ключово значение да я подпишете, защото това е единствения начин да покажем, че хората подкрепят исканията именно за това здравната каса да увеличи заплащането на лекарствата и на терапиите до 100%. Сега те са 75%. Много ви благодарим за вниманието. Забавлявайте се, ние ще бъдем тук цял ден. Хайде сега да я събудеш, като картичка да се мечте. Ами тази подписка е за исканията, които хората с ревматични заболявания имат към държавата и хората ни подкрепят в момента със своя подпис. Става дума не само за лечение, също така и за рехабилитация, проследяване, бърза диагностика, всичко, което е необходимо. Основната цел е да информираме хората за ревматичните заболявания, да представим нашата петиция, която ние вече ще внесем на 9-ти в институциите, Здравна каса, Министерство на здравеопазването и другите отговорни институции, съответно да получим подкрепата на хората и като цяло да се получи, как да кажа, информираност сред хората за ревматичните заболявания, за това, че съществува, за това, че страдат млади хора от тях и хората да си обръщат внимание. Да, вземете си. Workshop. Така, значи единия, който е с цветята, е свързан с Ренуар, художника, който е страдал от ревматоиден артрит. И нашата идея е да пресъздадем неговите картини с живи цветя и в последствие тези живи цветя, които са направени от хората тук, ще бъдат
занесени в отговорните институции, заедно с подписката. Тук съседния workshop е квилинг. Децата изработват, деца предимно там, картички и значки. Ето такива значки, само че от хартиени материали, чрез изкуството квилинг. И другата идея е да покажем, че хората с ревматични заболявания, въпреки ограниченията, които имат, продължават да бъдат активни и да творят.